Председателя на управителния съвет на тези обединени бизнес клубове, за които гледахте репортаж, е мой гост в студиото Веселин Халачев. Добре дошъл още един път. Добър вечер. Какви цели си поставяте? Вие сте млада организация, ново сформирана. Да, вижте, нашата идея фигурира още от преди 2 години и това е идея за създаване на една общност от свободомислещи, активно работещи български предприемачи, без значение от тяхната религиозна и политическа ориентация. И идеята е да се превърнем в едно сдружение от фирми с изградена и утвърдена дейност, с добро име и референции за качество и отговорност на бизнеса си. Което сдружение да прави какво? В смисъл? С какво ще се занимавате? Значи, ние дори вече се занимаваме, имаме предприети определени действия, като излизане на международни пазари, т.е. създаване на връзки, контакти на нашите членове с международни пазари. Имаме вече контакти с сериозни международни организации, които са сходни на нашата, като, например, Британската Federation of Small Businesses, която наброява 200 000 члена, както и Компания деле Опере, италианска организация с над 36 000 члена. Подпомагаме излизането на външните пазари, изобщо на стокообмена и между самите членове. Това е интересно, но искам да изясним нещо преди това. Подчертавате, че политическата ориентация няма значение и че нямате амбиции в политиката. Какво мислите за връзката между бизнеса и политиката? Вижте, по принцип нашата цел не е да участваме в политически формации, а чрез прагматично и конкретно говорене да бъдем чути от тях, да поставим нашите проблеми и да се опитаме да дадем предложения за решения. Ние се обединяваме, за да отстояваме нашите интереси. В интернет различни медии ви свързват с партията на Меглена Кунева, България на гражданите. Това според мен е до някъде някакво недоразумение, защото по принцип ние твърдо заявяваме, че, пак казвам, при нас могат да членуват предприемачи без значение от тяхната политическа ориентация, а това, че нашият проект беше харесан от Сдружението България на гражданите, което не е партията България на гражданите, това също е много добре. Да, самото сдружение... имате пряка връзка с това сдружение? Сдружението е и съучредител на нашето сдружение. Не е недоразумение. Не, недоразумение смисъл. Искам да кажа, че не е с връзката между обединени бизнес клубове и проекта на госпожа Кунева. В никакъв случай. Значи, говорим обаче не за партията, а говорим за сдружението. Вижте, аз се опитвам да го изясна, защото си мисля, че връзките между бизнеса и политиката са нещо неизбежно. Така е. И в този случай е много по-добре да е ясно кой от чие име говори, кой зад кого стои, кой кого представлява. Когато тия връзки са прозрачно и кристално ясни, е по-добре, отколкото са скрити и покрити. В този смисъл... В този смисъл исках да го изясним това нещо. Да, ние искаме да отстояваме само нашите икономически интереси и ние бихме ги отстоявали пред всяка една партия, пред Вашите цели са категорично бизнес и не политика. Категорично бизнес и не политика. Добре, от ваша гледна точка, какви са най-големите нужди в момента на малките и средни фирми в България? С какво можете да им помогнете? Така, с това, с което можем да им помогнем и бихме искали да им помогнем, е именно създаването на контакти, първо насърчаване на стокообмена между самите фирми, членове на нашето сдружение. Ние говорим в момента за нашето сдружение. Също и подпомагане за излизане на външните пазари. Ще дадете трибуна, ще дадете възможност на фирмите да контактуват непосредствено една с друга, което ще абсолютно, значи фирмите... по-добри бизнес отношения. Всяка фирма може да контактува директно. Дори много вече от нашите фирми си изключват сделки помежду си. Имаме сключени фирми. Колко фирми членуват при вас в момента? Около 200 фирми, като от някои от тях са пълноправни. Каква ви е амбицията? Каква е критичната маса, за да се превърнете вие в една съществена организация, която има тежка дума? Гледайки каква ви е целта? европейските такъв тип сдружения подобни, значи нашата цел е някъде около 5000. Около 5000. И мислям да станем толкова за около 1 година. Как ги привличате? С какво ще ги привличате? Привличаме ги с условията, повече възможности за бизнес. Точно така. Това, че подпомагате излизане на външни пазари, например, как точно може да става? Ние създаваме директни контакти с външни фирми, получаваме информация. Ето днес, например, също имахме такива срещи с Конфиндустрия Италия. Те
предоставят информация за техни фирми, които имат интерес в инвестиране в България или за закупуване на продукция, особено най-вече в хранително-вкусовата промишленост. Ние правим тези контакти. Предвиждаме една среща в Мозамбик, която е с африканския бизнес в Мозамбик и Малауи, която се оказа, че за съжаление нашето посолство е закрито там, но интереса към българските храни са доста големи. Добре, какво мислите сега за състоянието на малки и средния бизнес в България? Има ли нужда, например, от някаква промяна в данъчна система ли? Абсолютно. Значи, за какво бихте лобирали открито, след като стана ясно, че имате... Най-вече за намаляване на бюрократичните пречки. Днес имахме едно емоционално изказване от човек, предприемач, присъствал в залата, който той действително изключително емоционално се изказа за огромните бюрократични пречки, които има малкия и средния бизнес, основно в изваждането на всякакъв вид документи. Също много голяма пречка и скрития рекет. Какво имате предвид, като казвате скрит рекет? Имам предвид, че непрекъснато се измислят някакви правила, които бизнеса не знае и се отива директно и се започват с глобите. Като, например, кое? Разделното събиране на боклука, например. Едното е това. Преди 2 години някъде, понеже моят бизнес е свързан с това, ще ви кажа, примерно излезе това, че трябва да се напише от кога до кога важи дадено намаление на стоките, без никой да информира бизнеса. И съответно по правилото, че който не познава закона, не го оправдава, те глобяваха масово. Докато, например, в държави в Европейския съюз, там дават възможност хората около 3 месеца, да, пак ги посещават такива регулаторни органи, но им дават предписание, дават им 3 месеца те да могат да се организират, да могат да работят нормално. Докато тук се идва и директно се започва с глоби. Добре, какво, например, трябва да се направи, за да бъдат стимулирани малките фирми да върват по-лесно нагоре? Изключително голям проблем е липсата на... Тоест, то не е липса, трудният достъп до финансиране. Участието в ЗОП-ове. Като казвате финансиране, имате предвид банково ли или достъп до европейските пари? Включително и банково, а достъпът до европейските пари, те условията са толкова сложни, че почти никой от особено микробизнеса и малкия бизнес не може да отговори на тия критерии, за да ги освои. Какво мислите за разговорите, които се водят чисто икономически, защото това ще влияе и на фирмите, свързани с промени в данъчната система? Сега в момента върви дебат за и против плоския данък, например. Имате ли отношение към вижте, темата? аз, макар и абсолютно десно мислещ човек, аз също съм за в момента да се диверсифицира данък. Да се премахне плоския данък. Но това е мое лично мнение. Аз не изказвам в случая мнението на хората от нашето сдружение. Добре, какво ви предстои в следващите седмици и месеци? В следващите седмици и месеци на нас ни предстои действително твърде много работа, свързана най-вече с контакти с такива подобни на нас международни организации. Аз споменах за някои от тях, с които вече водим разговори. На това най-вече ще наблегнем. Добре, пожелавам ви успех. Благодаря ви за коментара.